Άμα δεν έχουν, άμα. Πάλι! Λοιπόν, τσιόμ το πέγαν πάτε! Двигател е гасне! Той няма двигател, той ми е в краката! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем Криеница. Преди да започнем, разбира се, ако желаете още епизоди на Криеница, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като се включите и камбанката, за да ме видите всеки ден. Напомням, че близо 50% от вас гледат без да са се абонирали. Така че отивайте и цъкайте subscribe бутончето сега. Също така, за всички, които се чудят къде съм наживо, това е в Twitch. Като днес имаме едно малко изключение, защото ще може да гледате 6 часа събитието от София в YouTube канала ми наживо. А пък от другата седмица си продължаваме в Twitch, така че може да минете и да цъкнете follow бутончето и тук. А сега ви препоръчвам да си вземете нещо за хапване, защото тази криница ще бъде наистина дълга. Приятно гледане. Отивайте директно на зоната вие. Искам да видя дали ще забележат, че съм с женски герой. Защото така може да не ме намерят и половин час и ще им се смея. Готови ли сте? 3, 2, 1, старт! Кой е това, бе? А, здравей. Не, само аз ще го гоня. Еми гони си ме. Началото. А шорта не е ли готов? Его бе, шорта идва. Айде сега да видим. Търсят нещо, обаче и те не знаят какво търсят. Ай сега стая полиция да е човек. Монстра май и цъкна зъм и се струва. Не брат, аз не мога да... За 2 секунди не мога без да съм с полиция. Ти си пас. Наистина. Ох, влака идва. Да, ако иска и танка да дойде. Танкове, манкове. Да, шак сега тръгна. Каква си ти, ма? Кова е си това? Чат, какво ми сте? Ще ме открият ли лесно? Някой зарязал черно примо тука. На гров. Примо. Значи да не карам към гров. Аз не знам. Боле е добре да карам по далечите улички или по централните. Аре, да, този светофар ще мигне ли в зелено? Разгеле. Защо толкова много камиони? О, аз се карам тука по гров. Трафото не ме кефи. Е, пали Люзнаков сме, писнави, бе! Айде, подгониха го полиция. О, 500 коли! Браво, Ангел, имаш ачивън 500 коли! Не с нас, и една нямам. Подмина, идеално. Някаква със синя куса, не знаеш, че има синя куси. Там ми викат полицията. Не видях някакъв бяло с бял примо. Е, Васе, след последния петък не ме харесат вече съседите, брат. Мале, последния петък, колко беше тежко от тях! Един приятел пралетя, колко един метър стълби се размаза! Още куца! Стълби, брат! Още куца, брат! Човек, той си беше срязал крака сигурно около 10 см, разбираш, аз не го видях това нещо. Диска! Аз не го видях, брат! Той каза, че се е бърсал, че си е бърсал кръвта от дрехите, за да не се вижда. Не иска ми е щастливия, бе! Брат, чак сега го разбирам. И аз? Аз помислях, че това моря направо. Не искам нещо щастливия ден, аз ви кам, чао. Коце, какво стана? Щастливия ми ден, дойде. Си намери май партньорка. Коце, върза ли ти някоя? Коя ти върза, бе? Няма в играта. Добре, че са в играта. Ле. Иначе ще да ме срам, ще познавам. О, Васет. Къде да отида, бе? Къде да отида, къде те по-спокойно? Това си ти, Коце, оф. Ето тук става, ле. Ле. Чакай, ще давате беше. То пича, дето е до мене, ми изглежда все едно излязва от God of War. Ей, тук не става, брат, тук не е спокойно за момичето. Ай, някъде друга да тогава. Ето може да кефам това. Ето е някакъв герой от Assassin's Creed, мал. Еди на пай, тук, бе. Ето. Чакай, бе, намерихме се местенца, стига. Аре, ще ви снимам. Да, бе, тя така ще притеснима, разкарай за. А, ще воз до мене пък. Ето тука няма никой. Айде! Айде! О, шорти две! Че? Но средуйте ли се? Намериха ма го след. Това ме заклещи и затова трябваше да го застрелям!
Не можех да мръдна! Е, не! Пичове, при вас е! Нека си... Е, нема брат, изгуби го. Изглежда като... Васей, айла, влезни при нас. Къде бе? Възлизай пред нас. Франклин, където е... Възлизай, ла, тука няма да стрелям. И без това не мога да стрелям в момента. Къде си бе, маняк? Бе, пич! Ама вие изгубихте ли ме? Пусни я пак. Не бе, не смете. Васей, идвай, идвай. Ах ти! Ей, няма повече, шорт с тога, айде сега. Аз ви карам това, айде сега по лично. Ай, вие жени ли си карате, бе? Ами малко две мъртви жени, да. Бах ти! Погребална агенция! Много говорите излишно, мютвам се след малко. Значи ще едно в едно малко. Еми, те другите май не искат да участват. Айде, оле! Къде е? Айде, играш? Бре, къде е? Коцето направи... Какво аз, бе? Някой търбуши монстра. Кой е то с някаква спъкла? Това е монстра! А, това е, да, монстър е, добре, добре. Ако е монстър, ще иш да каже на пожарната, кажи, бе! Няма да кажа, на пожарната влаковите рилс. Васей, ама умрява жена при мен, така че тя ще ми дава сили. На влако е... Няма да минеш! Браво, не. Браво, дай му на влака! Айде, айде, няма да минеш, Васей. Абе, това е го направя на влака. Чакай! Чакай! Мирак! Мирак! Не, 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 Васей, не се радвай, защото съм за те. Знам, ама другите ги таковах. Не, верно, аз... Леле, това беше на косъм. Де за циня мол. Grove Street. Ооо! Там червената пожарна. Ее, той е това бензиностанция. Той ме предикна, май на това. Той ме предикна. Циня мол сме. Удари го! Траваните релси ще... Удари го! Пътуваме към църквата. И аз с това, ако ви настигна някакви ден... Аз някаква грешна кола удари. Йес! Това не се заби там! Пожарната. О, видя го! Коце е със спорт на си. Как съм със спорт на, бе? А! Чу се, лейда, какво е? Зад пожарната в глухите улички сме, ще излезе на главно на траваните релси. На траваната спирка. Аз си ще смена колата с към влаковете релси тръгна. А? Ето го, справо. Аз ще не си взема друга кола. А, той се удари. Ох! Блъснах жената с кофата. Зад си няма... Жената с кофата. Не би жените, бе! Джум чалендж имаме! Моята умрява. Траваните, влаковите релси. Е да, човек, си тука само сухари. Ти си прави джъмп чалендж, аз нямам проблем с това. Не. Удари се, удари се! Нямаш как да спра. Траваните релси. Той е тотален... А, добре, намерих адекватно нещо. Към влаковите релси обърна отново. Към влаковите, аз съм на влаковите сменях си. На влаковите, сега ще го видим. Ааа, шорта сменя! Към гаража отива, големия гараж. Да, айто го! Майната му! Браво! Айде! Къде? Не знам. Къде се намирам? Оправи ме, човек! Майната ти, ти няма минеш сега. Не! Изгубихме ли? Абе, майната ти... Не сме го изгубили, тука с куцака се бием, не му да си даваме да минем. Абе, хвате, майната ви на всичките! На гаража отиде. На Ангел Герой му бъгна малко. Васил се телепортират на мой екран. А, зерник. Ама Васил на мой екран се телепортира. Васил, ти да не се бусна сам. Не, аз избягам. Той на мой екран се телепортира. Това съм аз пред кога. Коце, бургаския интернет. Бургаснет. Има едно единствено место, на което мога да се е измъкнал и съм на 100% сигурен къде. И кажи къде? Ми, не мисля, че е там. Няма коли! Е там. Ето го! Ето го пред църквата! Е, близо съм бил. Брат, няма коли! Къде? Ааа, това ти ли си, аз мислих, че NPC исках да ти взимам колата? Къде? Пожарната ми, няма пожарната. Аз тъмън спирам да взимам кола, брат, ти това е коцето! На влаковите рилси в момента. Леле, изстрели! Няма да игра! Yes!
Аз нарочно ти дам да му удряш, не бой се. А, той е в насрещното кара. На към Гроу Стричо излезе. Зад синия мол е. Всички го виждаме. А, то спря ли? Фотото. Ох, пак ти оттам бе, Васко бе, не разбираш ли, че не може? Мама ти де... Леле, толкова направи, като пумпо се върши. Къде отиде то, бе? А, къде отиде, лад? Мога да е минал отзад. Да бе, то верно имаше колите. Леле, как се влиза там? Абе, вие верно ли го изгубихте? Аз сега ще ли го изгубих. Аз забравих. Васили, между другото, тук при мен има много хубава кола, така че... Абе, пич! А, е така, кова е там? Екземпляра, ма не я взимай. Не е той. Екземпляра е много хубава, има и намерих комета. Аз трябва да сменя, това намерих комета, Васе, има много хубави коли в момента за тебе. Супер, супер. Има и комета, има и екземпляра. Аз ще си търся нова женичка, че моята умря първата. Не, тя си тръгна. Тук някаква жена няма, принцеса тук ни. Въобще не го изгубихме. Брат, тук някаква... Аз... Защо няма тук в тия къщички някаква жена? Къде е то? Малко почивка! Това спортна ли е? Не е ли спортна... полиция? Ти още не знаеш, че съм жена, брат! Трябва ли да ме удариш, бе? За какво, бе? Те още не знаеш, че съм жена! Светофара не работи! Какво? Искам да проверя дали това е спортна кола. Да, можете са спортни, можете. Айде. О, можем. Еми, той е ясен начин. Още по-лесно. Можем, защо не ми каза, бе? Аз е, току-що проверих дали колата е спортна. Взема фюселейд, значи шум не е сигурен. Аз взем комета, бе, пич. Аре, без комет! Е, не прекалявай, бе, човек. Ти направо! Това е да не го фанеш толкова лесно, смисъл ти с комета. Добре, взем се екземпляра, добре, взем се екземпляра тогава. Аз не съм такова, тайна. Гоцето умря. Ох, майко. Фото си е спортна. Монстре! Искам да ти бръгна в очите! О, горкия е взял фута. Пред червената бензиностанция сме. Защо ме подгони полиция? И аз и мен ме подгони, не знам защо. Защото блъснахме моториста. Да ти блъсна главата, да ти блъсна! Ау! Да това не взимаш фута, толкова ми е жал, че няма да им казвам къде си. Имаш 3 секунди, имаш 5 секунди да избягаш. А, имам 5 секунди да избягам, то нямаше друга кола просто! Оу, 4, 5, почвам да те гоня. Добре, проблем е, че нямаше друга спортна кола. Няма да играя, загубих се екземпляра. Като футото е плод от неспортна. Не, то нямаше други коли като цяло. Оо, болката е ужасна. На пожарната. Тотана, може ли? Нема, брат, тъпите ченгета, мръсни! Какво прави това, бе? Аз ли? Да. Така, какво сте толкова нека дърни? Роля. Къде е това, бе? На Гроу Стрит. Е, на майната. Как е на Гроу Стрит? А, някакъв черна кола прилетя. Кой е то? Аз съм това, бе, пич, нали е с фото? Какво ми говориш, бе, пич? Аз къде я знам с кое той? Е, го е? Не, ти го казах я пъти, бе. Yes! Е, ми няма да игра! Няма да игра! Лагна през мене. Няма, гей си, Рао. На гангстерския. Паре ма пъде игра. Задните улички! Задните улички на гангстерския! То спък не видя, бе! Аз бях точно зад тебе. О, ето го! Къде излиза? Удариха ли се? Не, аз си брех. Това си? Не, бе, какво направи, бе? Долу се казва. Полиция! На Франклин, мина Франклин към пожарната кара. О, кой то, бе? Чакай на... Това е монстра! Прави се! Това беше добро! Изненада ме определено. Не, няма осъм, няма осъм. Ангеле! А, ще ти изкарам. Съжалявам, няма повече. Не, повече. Дете грозно. Пожарната. Шморт, Линка и Ангел просто ме мразят. Зави наляво от пожарната. Кара към Франклин. Не, полиция! На църквата е. На Франклин, на Франклин. Бензиностанция, извинете. На пожарната, на църквата, на... На Бога. Аз е тук. При Свети Петър съм. Ох. Това боли. Аз няма да играя. Не, бе, той назад не е по-бърз от мене. Къде е на мола? На мола, бе, пич. Към пожарна. Дайте му, че бъде. Къде е, викамата ми на мола. Той се заби!
Не, той ми става жал за него, той като на мене. Давай, къде, давай. Къде, къде, а, ще ви... Няма да дадем ези. Мога ли да питам защо колата ми? Защо пак ме гони полиция? Мога ли да питам? А, защото нали те блъснах мотурист. И на практика ти го уби. И какво, че съм го убил аз? Мерси! Гирале, брат. Да дадем ези, смени колата, бе. Не, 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 ставаш си бягам, ставаш си бягам. Добре, добре, ама къде? Няма да игра. На влаковите релс. То пич не мърда ли? Какво става? На трамвайните вече. Майко, леле, колата ми завива сама! Синемо, синемо. На, за синемо. А, аз ви подминах. Айде, майната ти, брат! Не, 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 брат, на тебе майната ти, сте лес. Не, тебе ти, е баки, декадърника. Ама ще ще ме буцат куките, бе, брат. Ух, так, ма. Изненада! А, на мене гумата ми е изкупена. Това беше на две гуми. Мале, мале, мале. Ченгели, гадни. За пожарата ли мина? На, не, Влаковите. Опа. Да, как ти е? Е, браво. Трамвайните релс. Как бе? Не! Ние не може да толкова соби, брат. Монстъра ми зерника винаги се прави на бот! Леле! Той не се прави на бот, той не се е бот. Зад си няма. Продължаваме към бензиностанци. Това ми хареса. Да, бензиностанци. Който види го пуска. Той сега ще види той. Къде е тоа? Брат, тази кола вече са макара. Аз няма се представя къде е, Васил. Зад мотелите. Тя тук няма изход. Тупи и ченгета, няма ли някога се откажат от мен? Има изход, ама за него няма. Ами! И почвам да бегам, бате! Дай му, бе! Бах ти каскадьора! Бах ти каскадьора! Васил, идам отново! А, да, да! Ох, куки! Къде е то, бе? Ма тия куки ме блъскат, бе, брат! Е, майната на трамвайните релси е. Аре, бе, лес търмен, дикни, бе! И вече нямам видимост. На влаковите отиде! Ляв за мой! Към паркинга големия. Бегайте, бе! О, не! Мале, тоя кът нищо парки. Майко, може ли? Не мога го спред, той е толкова лек. А къде? Его е тука на влаковите. Ще опита да мине пред влака, не бе, шортлинг! Аааа! Не мина, не мина, не мина, не мина, не мога да надбяга влака, става умрялото. Мога, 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 мога. Мога! Мога! Не, колата ми вече стана купе, чакай, чакай, чакай! Виж, това е нов модел смарт. Намяза на трактор. Абе, брат, тя неговата хуа лимитира. Абе, бегай тя, куки. Тя е по-бърза, тя е като онова малкото. Лили, баласт! Паси, още съм с тебе. Лошо, почва да пуши! Да, тази се мога, той хвърчи. Това е безвратима, брат. Това е голф количка. Айде, айде, Васе, Васе! Това е твой голф, ама смачкан. Майна ти, мизерник. А, това, попай тука, бе. Абе, бега, бе, дъж със... Ох, знаци! Монстъра, мати, ако не троли всички, няма да е той. И после аз съм бил тук. Ох! Къде е? Къде е? Зад Франклин. Ме бруснахте. О, не остана класно. Не, то с малко ще кръмне. Хорда на мега това е затронал мега бръско по-шутко. Мисията ни е да го бруснем, за да гръмне колата му. О, да, айде. Давайте, дайде, дайде. Газ прави, бе, газ. То с пак. Абе, не. Ама NPC-то ме пъс. Диди. Ето да на бизнеса. Колко центрувай такава, брат. Няма да го убивате, не го убивайте, браво. Ама,
Пусните го малко направо. Абе, виж го бе, той! Не мога го пускате, гърмете го. Не, той като по количка върху кучка. Не, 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 го прахне, запали ми колата. Всички са долу! Ще те запаля с мен, Васи. Той гори! Той гори! Ще те запаля, ела тука. Спукай, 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 спукай! Колата ми умря, колата ми умря. Ам план. Той олигофрен не запали колата ми умря. Нямам думи, некои ще предам. Ай, кръмна. Кръмна. Умря! Моята клас също спира, спри бе, спри бе, спри бе, Кондио! Това ретард. Кондио, спри! О, не, че падна, брат. Къде е тоя сега, някой ли знае? Къде го изгубихте последно? Къде го изгубих? Тя се спавнах тук. Може смени колата, не му давайте! Ей! Аз се спавнах тук. Живи сме! Къде? Някой инфро? Не го знам. Аз съм при нашите... Търсете го това за 19 минути. Кога беше футбол? Айде, това не е истина. Как изглеждаш? Ай да ти пикам в устата аз на тебе! Това е истина, брат. Буквално първото нещо, което видях. Първият човек, който видях. Дайте тая кола така да правим. Дяко, видях. О, вече го убивам, не ми пука. Вече тотално се... Не, не, дай се ми го гледам в колата. Не мога му убивам, че е занил. Айде, Васи! Умрях! Ау, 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 главата! Айде, монстър умря от полицията! Монстър умря от полицията, браво, монстъре! На влакови дерези! А те ме буснаха! И аз, беби! Кво ми взели къс бърза кола? Аз, това е спортна, ти казах, че може спортна. Да, бе, да. Ай, какво направи това? Леле, някой излетя много яко. Абе, брат, който е остал от джип, който е от табанара? Пак ли ти, бе? Ох! Васи! О, полицая, доведете до той не ме гуля! Ау, газ! Мале, мале, мале! Ангеле, брат, виж какво направи пак! Да, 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 да! Зато... Ангел се телепортира, той е читър. Кажете инфо бързо. Няма информация. Аз го намирам, ама никога не мога да следя. Охо, бро, бро, бро. Ауч, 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 това боли вече. Абе, някой да каже къде е, че не знам. Някой се шива в полицията. Кара към синия мол. Трамвайните, към синия мол, да. Монстър е с мотор! Монстър е с мотор! Зави към пожарната. Зави, не, обърна. Обърна към Франклин. О, ме вижда, аз не знам къде е. Аре, бе, брат, Ангел, стига ме блъска, бе, човек! Какво да ме кара бус? Какво става тук? А, кой е този мотора, бе, брат? Казвай! Монстъра, бе! Не, не! Какво е? Ма! Леле! Шиш! Това е тая гадна травеситка, бе! Помощ! Стълбове! Леле, танк! Васе! Йес! Е, не! Няма ЕС, няма ЕС. Абе, то какво ми правиш колата, бе? То играй кич. Той избута джип, брат. Кич. Франклин, Франклин. Колата, гумата ми на колата е смачкана. Гумата ти на колата... А, да, опа, чакай, че забравих българския за момент. А, кой е взял полицейска неговата семка мръсна? Монстър, си, бе. Не съм, аз не съм. Айде, вас е. Неправомерни работи. Карай го тука в потва. Не, мале! Мале, виж го той мяза на кърмица, това ли? Иди ми това! Не ме се кай, ти е страничната броня. Дайте му. Браво на полицая, браво! Измайте го. О, вас е! Нема путай, бе! Нема путайте! Мабе сърцка. Ма защо? Аз си имам мъртъв полицай до мене. Той искаше да те убия. Това му беше последното желание. Оу! По таван, по таван, по таван! По тенурка! Айде, айде, айде! Айде вътре, Васе! Айде вътре! Това не стана както исках. Това пак къде се отвари? Това не се чупи. Това ме жилото до момента е една от най-бруталните крайници. Ау! Леле, Васе, тука вече е направо дъното. Е, тука няма на къде да карам освен напреде! Съжалявам! Лево! О! Това предикна мизерник! Ау! Ай, то дебиля, как всеки път се появява в нещото?
Да, това ми изкара къла. Това ми изкара бричка, човек. А, бричка, нещо сирените ти изгоряха май. Нема, сирени няма, гърмаш ми ги. Време ти е вече да гърмиш. По-давно му беше време. На стоп. А слупото още. Битма не брат. Махай със шорт! Много върна брат. Ау! Ще му гръзна. Ау! Ще му гръзна. Дайте му, дайте му. Долго ау става. Леле. Не, посадете го, ще му гръмне клад. Няма да... Няма да гръмне, бе. Не, бе, дебе, дай му. Абе, играеш ти, бе! Жена! Фак, се зурка, брат. То верно ще изгасне скоро. Абе, брат. Ще му гръмне клад. Пуши. Нека. Има дърво! Ес! Тука ли го вкарахте, бе? Ма къде е? Става, брат. Май говорете, че... Зад пожара. Не. Е, нема. Не го знам. Нема, аз съм без броня, той може да ме сваля. Виждам го към влаквите, към влаквите. Да, долу към влаквите. Да, ще го насигна. Към влаквите към Гроу Стрит. Влаквите към Гроу Стрит. Ето го, върти се около влаквите. Монстра бейтна. Върти се там, дед винаги се върти. Монстра бейтна. Мале да му пуши колата! Аз не те виждах, аз просто те видях къде тръгнах в началото. Леле, тя му пуши колата, ще гръмне. Казваш само да бъдам. Ама къде си? Франклин. Yes! Блъснахме, Франклин. Блъснахме. NPC ме блъсна, няма да игра. Църквата, мина църквата, вляво на църквата зави. И влезна в магазинчето тъп. Излезна, релси. Тос пък ме гледа, бе. Е, той само от един край към другия край направо така кара. Колата му е бързичка. Залейте, ти бия толкова я смачкахте, че вече... Ето вече не мога да взема. Улички! Колата ми бъгна. Не мога да изкарам. Прощавай, Васа. Смайната ти, брат! Къде е? Демец. Тоест е пожарна! Тоест е! Омега гига! Счупеното нещо! Ама то е много маневрен с таймо. Пожарната е най-счупеното и бързо нещо на света! Бензостанция, червената бензостанция. Да, брат, аз се разбив, като имам. О, не! Ще мине пред синьо, пред мене мога си. Ангел ще да ме гръмне. А, ето. Не мога, да, брат, полицията ме блокира. Към Франклин пътува. Не, тя полицията просто иска да не го хване. Не, излиза. А, защо от тук, бе? Той влезе вътре. Бъгна ми героя! Умрях! Бъгна ми героя! What the fuck? Нямам думи! Като ви казах в началото, че ще бъде дълга, ви бях предупредил. Значи това беше наистина много брутална криеница. Единствено супер много ме яд, заради това, че накрая умрях от бък. И реално трябваше героят ми да слезе навътре в хотелите, той реши да слезе от другата страна и накрая умря под колата без да правя нищо. Шантава работа. Все пак се надявам епизода да ви е бил интересен и да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да дъшовите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до утре!